Днес се намираме на улица Голям Братан, номер 27 в квартал Павлово. Показвам специално за вас салон за красота Дани. Ето влизаме. Вижте тази приятна обстановка. Какво предлага самия салон? Сега ще ви покажа. Разбира се, постригване, боядисване, студено кадране, топло кадране. Заповядайте в тази приятна обстановка и ще получите това, което търсите. Съответно, добро отношение, високо качество на работата, професионализъм и най-вече толкова очакваната прическа от вас. Заповядайте тук в квартал Павлово, в салона за красота Дани, на улица Голям Братан 27.